Паним! Ето! Айде! Сега ще се ебава целият отбор. Ако искаш, това няма да го слагам. О, играчи, какво става? Здравейте и добре дошли в първото футболно видео от 105 години. Тук съм с Струмска слава, Радомир. Да. 1927 година и техния професионален първи вратар. Да. Драго Петков, драго ми е. И е най-мия драго Ицак, че съм на гости в твоя канал. Да, и днес ще му бия 100 удара. Така ли? Да. Няма ли да се измориш? Ми ще се изморя, ама ще видим какво, защото гледах английски клипове, как бият на професионални вратари, аз така ще направя. В неговия канал, той също има YouTube канал, в неговия канал има брутално видео с предизвикателства с мен. Отивайте да гледате, линк в описанието. Готов ли си? Да. В моя канал нямах титъл на спасяване, Ицака беше безгрешен. От бялата точка, откъдето си искате. Не съм безгрешен, но съм истински. Да. Обичам и тези дети ме нападат. Аз мисля, че ще вкарам максимум 20 гола. От 100? От 100, да. Добре. Ма ще видим, да. Аз казвам, че вкараш 15 макс. Да, бе. Да. Добре, айде. Айде. Сега съм се разпазил вече. Разпазил се. Аз съм се разпасал. Чакай, аз ето така ще си ги нагласям. Айде, първи удар, господине. Айде. Мале, ние ще гоним като шашеви. Нищо, дамите. Сега трябва цела поне вратат на кълбол. Абе, какво става, бе? Ама иначе, има наченки, че мога да се получи. О, почваме зле, уважаеми приятели, но имаме още 98. А, 7. 7, да. Добре, време. Време и за гола. Чакам. Аз само си измислям хора, сега съм Роналдиньо. Добре. Леле! При малко много по-добре ги бих. Ето го гола. А, бутай си ако искаш, не е проблем. Аут. Ай, какво става в тази държава? Съсипаха я. Оу. Нещо не става, уважаеми приятели. Трябва да променим стила. Гледай, Пиро. Айде, Пиро. 8-0. Нищо, имаш време. Ти каза 20 гола. Да. Ти може последните 20 удара да ги вкараш. Да. Нали знаеш, молим прасета и после го колиме. Але, що е ритъм така, бе? Добра първа серия. Да. Още не ми е загрял крака. 10-0. Първа серия, загубихме една топка, но нищо. 10-0 съм. Сега почват головете. Хайде, нека да видим. Сега 80 гола. Е, готови бъдете там отзад. Е, кое? Е, там е отишва. Реплей малко. Просто не съм усетил топки. Просто не си знаеш силата. Да, да, не си знам силата. Е, сега на 30-та вече си усета. Не става, сменям стила. Ето е, става да стана 10. Тази си я пусна, е така. Едно. Сега почвам да ги вкарам всички. Ай. Започва да показва класа. Затрудняваш ме. Е, не! Айде! Втория! Започва да усеща своя крак. Ама кого и ти ще измориш да се меташ 100 пъти. Кого имаш? Три? Два. Е, та от ръката не ли броиш? Е, даде, това е втория. Ти сега ще спаси. Добре. Ти броиш спасяването си ли? Роналдиньо ще е врътне. Нищо, добре. Сега ще се я пусна. Тук минавам защитника. Давай! Ах, те миличките гонат. Една с левия, да види, че имам два крака. А, с левия? В короля, бе! Аз му казвам, че имам два крака, той... 23! С това темпо ще съм на 6. Не, 7, 9. 10, не знам. Не, добре, бе, как ще ми вкараш с левия крак, бе, човек? Признавам си, че те подцених с левия. 3 гола, 20 удара. Да. Не е лошо.
Е, лошо е. Не, не е лошо. А много яки спасявания. О, как я залепи. Дишай. Айде, нашите. Айде, нашите. Не, бе. Ще ми се откине джунгъла. Аз ти казах, че ще се заболи крака. Исках пак да го излъжа. И за малко. За малко беше. Кой? Папо Галчев. Кой? Папо Галчев. Добре. Той не е лош фаладжия. О, хлъзнах се. Близко е. Добре, не съм Папо Галчев. Обаче съм... Айде Роберто Карлош, нали искаш Роберто Карлош? Айде. Ако я биш като Роберто, ще изгледам като Фабиан Бартес, не е проблем. Чакай, аз трябва ти да... Ето, седно има фаул. Не е лошо, бе. Само ме прецаква тука да пропускам. О, трябва да вкарам още един, бе. Не! Трагедия! Горе в дясно. Ти чу ли? Не, не чух нищо. Ми аз казах горе в дясно. А, верно. Да. Аз първо споглеждам къде е вратата. А, лош бил. Ако я вкараш, не знам. Топка! Викам сега ще насоча. То. Гледай как се хлъзга, бе. Ама той е удар ти е много силен иначе. Силен е, ама крив. Умората почва си казва думата и така. Верно е. Та можех само да изгледам. Иска да те копна. Нищо, нищо. Вървим към моята прогноза. Към моята прогноза вървим. Копвай си ме ти. Не ми е проблем. Футболните съпруги отзад пасат и ядат джанки. Като тия козичките, където... Да. Той да не беше професионален вратар, пак ще аз съм вкарал 4, защото само 4 отцели. Е така да не знаеш коя ще ритна. Добре, нека. Така да е. Тая много не знах, че е тя. Не! Давай, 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 ай! Е, нема. Със спокойствие. Колко би? Три? Три. Добре. И вкарах една, петия гол. Аре бе! Ама иначе много близко се минават. Да бе, се минават близко. Малко не ти достига. Трябва да влезе един нъкълбол. Време е да погоним. Беше грозен, ама... Ле. Ама шести гол. Между другото, за половината топки да съм вкарал 6 гола, сега ако си подобра малко формата, може да стигна до 15-20. Това ти е 50-та? Да. Айде, на половината сме. Роналдиньо. Добре, всеки път. Майстор Роналдиньо, сега не ми е вкарал гол Роналдиньо. Аут! Той Роналдиньо е слаб. Ми да, той вече на... е дърт. Да. Значи има два варианта при твой нъкбол. Или по царевиците, или не спасяема. Или ниска. Да изравна чакрите? Дай! Сега вървяща. Мале! Та беше... Еми ако беше и въгъла... Няма да е та. Почва ми се измаря джунгълчето. Ама много близко ти минава тия. Не мога да оцелиш. Рашфорд, седмът. Значи ето както му се тупне и той не може, защото е хлъзгав. Е! 7 от колко? Почти 60? Да. Това е 59-та? Да. 7 или 8 го имаш? 7. Добре. А, искам да кажа 8. А, не, не го казвай. Джон Тери. 7 за 60 е по-добре от 6 за 60. Да. Знаеш ли някой футболист, който е играл с 61-и номер? Не. И аз. Пишете в коментарите дали има някой. Вече ще залагам на силата. Ама определено си и такова. Загрял си. Да го духа точността.
Ма се в него, гледай! Нищо, така на мене ми е добре да не мърдам. Ах, там, е там ще му е бия. Той не очаква там. Кажи къде очакваш. Сега ли? Да. Е, тука. Готов ли си за гола на клипа? Айде. Ужас! Hello darkness, you friend! Той вече ми се ебава. Не, колко ти се ебава. Четири топки, четири гола. Айдай! Айдай! Не така, не така и цак. Една. Не така и цак. Две! Две! Чакай бе, тази вътре ли бе? Нека бол! Тази врата е по-висока от обикновено. Чакай, това кой ми е? Деветия гол. Удар номер 70 и съм вкарал 9. Време е за 10-та. Тук те излъгах. Как? Еми, тръгнах напред и знах, че ме копваш и тръгнах назад. Ей, тарикат. Знам, че те влекат такива екстравагати от игравания. Ах той. Казах, че няма ми вкараш нито един гол. Така ли? За 30-те удара. Той вир на нос. Е така хода, е така, виж, е така. Наду се. Ама почна да зачестяват главете помежду. Почнаха, да, защото свикнах. Обстановката вече ти е позната. Вече съм за В група. Да. Как още първата ми цак, бе? Е, това е. Лекичко ниско по тревата и той ще се хвърля на сух. Нищо е мокро. Десетата! Чакай, стой, че се разгаща. Чакай малко да убия темпото, нали знаеш? Да, да. Са тука. Той тия ги хваща лесно. Но тези... Гледайте сега. Фуе! Сега с боц. Добре. Исках една с боц да удара. Тука, са палеца боли ли да вече или? Не. Аз съм професионален боцаджия. Иска като Христо Йовов. Натисни с тялото, Христо! Добре! Напред, напред я преведи! О! Нема! Викам, че намерихме и 10-та топка. Няма вече, Боби няма да плаче. Боби, ще вкарам ли още някой? Имам още 20 удара. 20 удара? Мисля, че е един гол максимум. Да, бе! Е, един гол максимум ти. Няма, е сега 20 удара, поне 3. Аз имам 10 гола, не, даже 5 трябва вкарам, за да имам 15. Ти каза 20? Е, казах, ама поне твоята такова да познаем. Тая хедшот. Добре ли си? Добре съм, няма проблем. Лошо. Сега същата, само че въгъла. Е! Не! Айде, 11-та, лаун вече има. Значи, удара в главата си оказва влияние. Влияние оказва, то почервеня. Давай, давай, с такова няма проблеми. Не ми е за първи път. Ма гледай как. Аз много леко ги бия за това. Просто трябва със сила във ъгъла. Е така. Да, де, точно така. Един треньор, знаеш какво казваш? Не. Вика, не е толкова трудно да вкарате гол. Просто вика със сила в скобата и това е. Ми да, е така, е така. Е, ми да. Спаси ме този път градата. Това помежду другото ти е втора града за 87 удара. Трябва да ми вкараш 4 гола, за да си покрил моята... Или 9 гола, за да покрия моята. Не. Почвам сега да вкарвам. Това какво беше? Някакъв вид подмазване? Да. Добре. Купувам мачове. Номер 91. Гледай как не мога да я вратна малко още. Ето! Айде! Ето! Е, така само до края. Аз пай тук ще стоим пада, Минко. Добре. Айде. Айде. Не! Айде. 13-та. Още две ми трябва, за да покрия. Така трябва, не, може да ще видиш. Давай, давай, давай. Толкова си останеш. Се в него бия. Като Рашфорд. Бекъм Кудрейз Руфия. Само тази се на ръка.
Еми още две топки имам. Две? Ма тая спаси като Димитър Иванков. Той изкача наляво и я спасява с дясно. Ма то така се прави. Така ли? Обратна ръка. А, да, верно, гледай, ти, значи, ако ме беше бил тук, ще ги увисна като пранигащ. Ема аз там не мога да я бия. А, да, виждам. Какво ще ти кажеш? Две имаш. Какво ще ти кажеш? Не може съм да бия. Ядосах те, май. Извинявай. Аз почнах да ви вкарам сега в края. Аре, последна. Слушай са. Тая, ако ме вкараш, се изпълняваме твоето, моето, нали? Да. Бог казах 15 гол. Добре. Айде да видим. Няма да ме вкараш, оста ти кам. Силно? Да. Не, бе, че! 15! Видя ли, че подкупването си струваш? Да, бе, да, този подкупването е било. Чукна ми ръцете, айде, подмазваме лекичко, туп, айде. Еми. Изпълнихме кота минимум. Да, искаш ти бия 10 дуспи. Каеш. 10 дуспи. Добре, айде 10 за финал. Айде за финал. Е, така да видим. Добре. Бързичко. Ама ти нямаш пропуск, аз мани малко ме страх. Сега че заваля дъжд и да спираме видеото. Страх ме е малко. Ти знаеш, че е нещо интересно така. Играя професионален футбол от 6 години, сигурно. Така че аз не съм критерий за... Не си дуспаджия? Да. Нищо? Аз се опитам като Бруно Фернандеш да видя дали ще мога да го излъжа да скочи в някакъв... Даже в последния матч. Ви би било интересно дали се залъгат вратарите. Бруно, Бруно, Бруно! Айде, добре, там ги броим. Виж къв съм Бруно Фернандеш, скачам и гледам на къде ще отидеш. Не го ли прави Жоржиньо това? Да, аз съм от Манчестър Юнайтед и Бруно Фернандеш го прави. Добре. А, фанахте, фанахте! Сега викам, няма да го правя, за да го залъжа. Ама я ще го правя всяка дуспа. Много рано тръгвам, нали? Да, да. Пръвам паненка. Не казвай там, че ме копваш. Каза ли го? Да, точно това казах, верно. Викам, сега ще пробвам паненка. Няма да върна. Ама мръдна. Чувствам се някакси безпомощен. Ама защото той Бербатов така ги биеше. Той поглежда на къде скача вратаря, гледа го право в очите и бие. А вратаря как фаща дуспи? Как? Еми не знам. Ми не знам. Аз не съм фащал, как да ти кажа. О, добре. Та, викам да изхамала. Това беше велико спасяване като за края на видеото. Да. Драго! Стадин Тей. Мейста, плейста, драго, Стадин Тей. Е, последно искам. Едно в едно никога не съм правил срещу истински вратар. Айде. Само една. Добре. Ама ще ти вляза както трябва. Да, да, влез ми. Айде, господине. Айде. Давай. Не, крака. Сега ще се ебава целия отбор. Ако искаш, това няма да го слагам. Добре, що се съгласявам на такива глупости? Аз това не мога разбира. Що се съгласявам на такива глупости? Супер край да видя. Какво, вкарах му 15 гола от 100. Той така каза в началото. Явно ми е пускал. Не. Честно казвам, аз не ги бих много добре, ама имах 2-3 хубави. Не, имаше доста хубави. Просто си много добър вратар. Така просто се възползваш от метеорологичните условия. Да, ама аз исках да е красиво. Вижте в неговия канал, там беше много по-лигаво и готино. Така че, абе вижте в неговия канал, той ще качва сега още много клипове да. С хора. Кой искаш следващия път? Перси каза, че ще е следващия път в твоя канал. Ти каза, че искаш Перси. Аз искам, да, искам. Аз ще удовлетворя това. Да, и после други хора, така че последите го и в Инстаграм, и навсякъде. И гледайте български футбол. Най-интересното от втора лига, игра в отбора на Срухослава, както каза Ицака. И качваме най-интересното през седмицата, което се случва, както на тренировките, така и на самите мачове. Да, Бен Фостър. Да. Ако цела града, какво ми даваш? Една топка. Коя града? Е, горната коя? Нищо.